Просто хора, аз съм с 10, тук до мен е Стиян. Не е честно. Кой ти да грант? Да, в първия клип го снехме, но стана фейл. Заради ето тук. Ай, ще дойде. Кажи какво имаме. Да. Я кажи фермичката. Да, направихме фермичката, но стана фейл. Така, ферма, къде е? Той фермата не отцветя. Тъй. И така. Да, за красота. Да. Бахте красотата. Да бутам сега, да бутам бе. Играеш си с огъня. Играеш си с огъня. Ела ти дава сега тулсове. Ела така. Tools, Games. Така. Така. Сега ела тук, да ти туря реглото. Вземи си тулсовете там ти ги стех. Аз мисля, че имам гипс. Това, да, аз мислях си правя, съвсем равно се отказах. Твоето регло е там тук, аз съм е тук. Няма да правиш сървър. Не, защото отказах. Направи го превейт. Да, точно, кандидатурите ще са отворени. Да. Да, по-нататък. Кандидатурата е на Skype, сега ще ви кажа. Пиш на моя Skype, аз винаги съм. Така, това ми е Skype-а. Ще съм на линия спокойно. Пиши моя Skype. Това как е? Ето, и на моя и на неговия. Да. Аз ще го приемам покани, ти пращай, ти само и пращайте кандидатури. Да. Да знаете, първо кога ще отворим? Не знам. В момента е отворен. Тъй, сега да копаме. Да, само трябва да ми пращат сега кандидатури. Ти отиди за дърво, аз ще копам. Окей, брадва. Направи си. Чакай, сега ще направя. Ще направя. Чакай, то няма дърво. За мене си правя първо си. Чакай. Ето ти. Така. Ето тако се ти фермер. Ти си фермер, аз съм майнер. Арчо. Ако искаш, може да направиш хлонето. Яко. Ти го построя, аз не мога строя. Добре. Не виждам нищо. Добре, набрать съм. И са правите. Така. И сега вече ще гледам колко време ми е клипа, защото стана фейл. Мазния фейл. Така. Сега клипа е 3 минути. Защо не го обработиш? Точно ти ще правя, малко трудно. Мога да покажеш само някои моменти от ония клип, дето сме направили фермата. Да не кажа, че сме чифали. Не спокойно. На клип имам по 16 показвания. Просто те ми ги гледат, не се абонират. Да, но семета. Ако намеря. Сега, като си направим канала, ще си го поддържаме. Да. От мен през... Ти ще направиш там снимката, аз ще направя интрото. Аз какви поредици ще качваш ти? Еми на този сервер първата поредица ще качвам. Аз значи ще на поредицата... ще правиш ли синглплеер поредица? Не знам, може. Аз ще направя... Това човечка. Един... Малко, ще снимаш и аз и ти, защото... Аз ще пратя после програмката да снимая. Аз ли? Да. Аз нямам и обработвам с към тази автотел, че няма проблеми. Да. Ще видя, ама... Сега да видя, тук
Добре. Съм направи едно ревю на един... О, как ще да се изсуга тук долу? Равин намерих. Да, бе, да. Не, бе, не. Чакай, да, бе, да. Чай сега. Тук съм осветил. Направи още едно нагоре. Удрям се главата. Еми, какво да направя? Ела са. Да се направи първо кирки. Аз мога да започна поредица, ако искате, на Minecraft Take It Classic. Това ми е един от най-любимите модови. Да, аз го имам. Ти с купа играе си? Не. Да, аз снимах на Tekit, качих това 2 клипа. Са ферма за дървета да направим тук. Мога да снимам и на Vanilla Overhaul. На всякакви модпати, само пишете как се казват и аз ще намеря разни. Да, давайте идеи на какво да снимаме. Това ще го мана, защото вече тук. Между другото мога да започна поредица на FIFA. Да, FIFA. Оле, човек, играч си се обвиня. Окей. Не спи стъклото. Ето ти. Ако му удариш си блан. Не! На 2 сърца там, не дей. Какво ще впечем, няма айрон. Не си дал дървен меч, така ли бе? Така ли? Аз си за дърво. Аз имам 15, обработени. Дай бе. Вземи го честа. Окей, така, малко. Аз имам да копам и тая торчове. Значи, 6. Само толкова. Аз имам толкова. Сама ще дадам една клипа, като го качиш и... Добре, аз ще дам такос. Ще направя 4 кирки. Аз ще направя още малко торчове. Ще направя от 6 кол торча. Тук в печката има още. Аз от 5 кол ще направя. Чакай, значи ти си ми дал колко? 6? 6. Аз имам 26 торча. Ето, дръж. Разделяй ги. 38 на 2, 19. Чува. Добре, ще го правя той за стълбите надолу. Аз ще го оправя, човек. Не. Сега, първо разгледам равино, може да намерим айранче. Има много айрон и кол. Аз го видях твърдо. Така са. Тука, ние сме като райка боса с водата, надолу. И на тебе вода няма ти пусна. Идваш ли? Не, човек. Аз спирая водата, аз ще се таком. Аз спирая. Давай се взе. Ама нищо не виждам. Скерът падна пред теб. Гол! Дай ранкирка, имаш ли? Имам, споко. Дай една на мен. Нямам. Ще направя гол от кирка. Майшат! И как са кефи, може да не викаш. Да, хора, ще кътнем докато намерим нещо яко. Чай са. Я дай една кирка. Да, и ще кътнем докато такова. И тук са хора. Това мисля да е закъпва, тук ще завърши в мината. Ела тук са, добре. Покажи какви неща ми събрали. Да, това събрахме. Ето голд. Добре. Така. И сега тук това беше от нас и да.